Здрав! Много ти благодаря! Отнес! Бъйц! Бъйц! Здравейте, твичери! Днес ще правим най-мащабния giveaway, който е правен някога в канала. Ще раздадем награди, няма да ги раздадем на случайни хора, ами ще правим изложба в едно училище. 20 деца са нарисували 20 картини на тема риболов. Ще ги видим сега всичките, ще си теглат в Twitch Fishing боксове, в които има късмети. Няма да ги оценяваме първо, второ, трето място. Еми, кой каквото му се падне. Ще бъде мега интересно със съдействието на едно училище в Пазарджик и на моя съквартирант, който ще видите малко по-късно, той ще се представи кой. Хайде да започвам! Здравейте, твичери! В момента сме на изложбата Подводен свят. Тези мълчугани са нарисували по нещо за риболова, подводно царство, щуки. Кажете здравейте! Здравейте! Сега ще им видим рисунки, след което ще раздадем доста награди за малките, които са се постарали. Няма да ги оценяваме, ще бъде на принципа на късмета. Който каквато кутия си избере и какъвто му е късмета, това ще си вземе. Но ще има награди за абсолютно всички. Така е, сега започваме. Сега правилата са следните. Всяко дете идва, обяснява за рисунката какво е нарисувало, след това Жоро му тегли името, да. Господин Руков му тегли името и си избира кутия. И трябва да го снимам, кода да го заснема. Да, ти в момента го заснемаш. Да, както вас. Добър ден на всички. Повода, по който сме се събрали днес, е свързан с като цяло с риболова, опазване на околната среда и водите и Михаил Пламенов Петров, Twitch Fishing. Така, за тези от вас, които не знаят, ние сме били с него колеги. Той също е художник, също се занимава с изкуство, графичен дизайн, освен риболова, който по-голямата част, нали, както казах, знаете. Заедно сме били студенти, били сме в една стая, живяли сме. И са квартиранти. И са квартиранти, да. Не в стил да бъде като с награди първо, второ, трето място, няма да има класирания. Изложбата е тип томбола. Всеки един от вас ще има възможността да изтегля една от кутиите, които той е приготвил за вас. Във всяка една кутия има различни неща. Въпрос на вашия късмет е кой какво ще бъде кой какво ще се изтегли и какво ще му се падне. Някои от учениците не присъстват днес, понеже са на екскурзия, трябва да знаеш, да. Но ние ще им дадем наградите по-нататък, нали, като се приберат. Първият е Елия Радованова, която също в момента я няма. Но тя е нарисувала морско дъно. С октоподи и раци, много готина рисунка с много готини цветове. Заради Миглен стана цялото това нещо. Ние с Георги се разхождахме тук близо до Пазарджик. И той каза, че има фен на канала, който иска да се види с мене. Пусна ни по Фейсбук и след това решихме да направим това нещо. Да, така че може да благодарите на Миглен в голяма степен за мероприятието. Да, заради него се роди идеята. Ей, браво! Въйц! Въйц! Ооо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 оoo
Коя е твоята рисунка? Тази ли? Какво си нарисувал? Сон? И една американка с въдица с вобле. Е, браво, много яко. Ай, си направил логото на Twitch Fishing. Е, супер, супер, супер. Много яко, Тонка. Много яко. Да, браво. Има и сърчица. Стига, бе! Още една въдица. Чакай си. Е, ти е твоята въдица. Какво правите вие, те другите ще си тръгнат за това? Не се притеснявайте. В другите кутии има също много хубави награди. Не си мислете, че въдиците са най... Въдиците са най-хубави. Ето, на Stream Blaze. Дай, взимай си кутията, тя ти е наградата. Атанас Ангелов. Ангелиев. Чакай се. Тази? Да. Много е хубава. Е, браво. Е. Теодоре, я да видим твоята рисунка само набързо. Штукичката. Да, мога да готина всъщност. Илян. О, тази не мога. Коя е твоята? Хайде, Илян. Хайде, Илян.
Шапка. Шапка. Честито. Честито. Браво. Коя е твоята? Ето, ето, тази казал. Тази. Е, супер. Какво си нарисувал? Ами имаш да годено с октопод и риб. Да, морето по ти харесва. Да. Браво. Страхотна е. Тая ли си харесва? Да. Я виж какво има в нея. Давай, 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 дано да водица. Водица, водица, ай, водица, стига. Ай. Ти знаеш коя? Ти си с водица и с матара. Браво. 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 А рисунка? Не джапа. А рисунка да забравих. Не джапа. А рисунка да забравих. Ето, браво. Ей, това е? Бас? Бас, да. Бас, нали? На вобле? Да. Е, супер, супер. Браво, и си направил и лого. Константин, котцето тук ли е? То остана една въдица, трябва да си много голям късметлия. Метър и стикер. Метър. Е, супер. И ти си фен на штуки? Да. То си личи и по тениска? Да. Браво, много красиви. А това? Ти си нарисувал и каракуди? Да. Така трябва да се пазят реките чисти. Супер, браво. Браво. Тя е с и цветово е много готин. Браво. И пак има сърчице. Да, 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 много готин. Супер. А какво си нарисувал на нея? Тук, това е пастърва. Две штуки, пастърва и шара. Да, браво, супер. Браво. Давай. Шапка. Шимаш втора. Браво. Иван. Там мисля, че е най-малкият твичър. Здрасти, Иване. Коя ти е рисунка? Не, също и Стоилчо и той. Да, да, да я покажеш. Садка хит. Пак си нарисувал море, морско дъно и фар. Добре, доста добре ти се е получило. Това косатка, кит или? Кит. С медузи. Да. Пак си нарисувал море, браво, морско дъно и фар. Добре, доста добре ти се е получило. Малко не си успял само е това да нарисуваш. Ма браво. Браво, много е хубаво. Това е хубаво, че си се постарал поне. Постарал поне. Ехе, браво, е цяла кутия с приманки. Той е да ги мяташ там. Отвори да видиш. Цели бонус. Той е ушил да ги мяташ там в луда яма. Па само да покажеш къде ти е рисунка. Коя е твоята? Е тази. Тази по средата е много красива. Ти пак си рисувал морско дъно. Браво. Много красиво и чисто морско дъно. Който са па? Силикони, примамки и стикер. Силен, доповядай. А какво си нарисувал ти? Морско дъно пак? Да, морско дъно. Браво, айде избирай си кутия. Шапка. Не. Жиле. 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 Силикони и стикер. О, тя много риби ще се хванат. Браво. Браво. Николай Николов. И това са корали. Живи корали. Да. Браво, супер, много цветно и готино. И акулата. Макара с баралники. Кънев, се го бъркам в случая. Ай, Кънев, няма ли съм господин, ако някога така става. Ехе, ти си направил цял гьол. Ето на мен и това е тата. А, ти и баща ти. Да. Браво, и си ловите на пувка. Да. Браво, ама виж какво готино гьол, че е нарисува. Да. Той е цял пейзаж, супер, много, много добра. Браво, рибарник, да. Водица! Ей, браво, отвес, браво, отвес. Браво. Ти благодаря. Отнеса последната голяма кутията, ще си вземеш ли? Да. За какво може? Той си не взе хладницата. Айде, Божедаре. Моята рисунка, ето тази. Браво. Рисувал съм риба меч, риба балон, медуза и корали. Яко. Коя твоята? Нащо? Много яко. Какво си нарисувал? Гигантски костюм. Да. Юски. Той сега ще го хвана. Страхотен. Благодаря. Много хубав. Ей, браво, бе. Браво, Жоро, примамки. Примамки много. Да. Добре, джакпот. Стоилчо, ти си ти. Рисунката ти къде е? Само първо да покажеш, неговата е там. Да, ти коя е твоята? Еха, много е яка. Какво си нарисувал? Цяло морско дъно в перспектива. Това направи цял океан. Много е хубава. Много е яка. Благодаря. Спортен риболов. А това е и акула и штука на едно.
Браво, браво. Стикер. Штукарски метър, каквото е нарисува. Аж по-голяма риба от метър. Е така риба да хванеш. И по-голяма. Сом. Браво. Браво е голова. Шапка. Шапка. Къде ти е рисунката? Да. С воблер. Е, много красива. Браво. Помни ли сте? Браво! Не чуваме нещо. Наистина много красиви картини на всичките. Чисти цветове, въобще кристално, както се виждат и на картините, не сте рисували боклуци. Така трябва да виждаме нашата природа и действителност, както сте направили тук. Вие както сте нарисували. Без боклуци, с много риби. Това зависи от вас, бъдещото поколение, да опазвате природата. Ами благодарим на всички! Все пак има и момичи участват. Изтегли миличката, я виж, нали? Снимайте се, виж. Нищо за малко въдица да ти изтегли. За малко, само за малко. Ще стане 100 000 канала, ще има възможност за всеки по въдица. Да, ти спечели най-хубата върца на всичките. Да. Чао на мене. Събитието мина повече от добре. Тонка, ти я кажеш някакво думи, твоите впечатления. Това е страхотно нещо, защото по този начин децата се занимават хем с това, което искат един ден да работят. Плюс това имат и едно страхотно хоби за цял живот. Да, и всъщност си рисува. Джорка, ти? Да, ами аз съм много удовлетворен от събитието, което се получи. Децата бяха много щастливи, което е най-важното и мисля, че научиха. Ма това е готино да има такива млади учители, брате, защото ние нали сме завършили заедно да правят такива готини неща, иновативни, защото да. Това не се е случвало да се викне ютубър в училище, виж как реагират не, всички. Не, това се води иновативни методи на обучение. Това трябва да сме за пример. Трябва да сме от крак с времето. Знаеш, не се виждаш. От кога не се вижда? 3-4 секунди. От началото на клипа не се вижда. Добре, кажи за иновативните методи. Да, хубаво е да има такива мероприятия. Това са иновативни методи на обучение. В днешно време децата са много напред с материалите, вече като техника и така нататък. Като цяло с тия техники, децата са кефият, плюс това обичат природата, риболова и тези неща свързани да, заедно са. Наистина готови са нарисували едни чисти рисунки, така природата, каквато искаме да я виждаме ние, като ходим аз на риболов, ти на лов, пример. Така много се радвам, че така бях домакин на това мероприятие. Мисля, че тази инициатива трябва да послужи за пример и на да. Други... Да. И на други училища. Радвам се, човек много добре се получи. Супер организация си направя. Моля. Не, за подаръците няма никакъв проблем. Тук е момента да благодарим на нашия спонсор, защото това без спонсор няма как да се случи. Трябва да му направим реклама на спонсора. Спонсора е всички вие, които гледат. Спонсора съм си сам, съм си рекърд. Такива фенове като Тонката, които подаряват разни неща и те ги даряват за децата. Общо взето, без вас това нямаше да е възможно. Радвам се, че благодарение на вас съм самостоятелен. Това нещо може да се случи благодарение на всички вас, които гледате този канал, които си пазарувате от Twitch Fishing Shop-а и които сте членове на канала. Наистина много огромно благодаря. Тази организация също е благодарение и на вас. Без вас това нямаше как да се случи. Абонатите на канала. Абонирайте се и ударете лайк бутона и станете членове на канала. Хайде и до скоро! До следващия път!